Здравейте, приятели! Аз съм Петър Низамов, а това е моят коментар по актуални теми. За да достигне до повече хора, моля харесайте, абонирайте се и споделите видеото. В зависимост къде гледате видеото, моля харесайте страницата ми във Facebook или да се абонирате за канала ми в YouTube или да запишете за известия от сайта ми petarnizamov.com. Преди малко ми се включи някакъв собственик на нощно, подчертавам нощно заведение, за да не ми се обидят другите. Който беше много обиден от това, че съм ги сравнявал с наркодилърите и проститутките. Сега, извинявам се, вие не сте дилъри, а просто им предоставяте офис, откъдето да продават и помещения, където да се друсят клиентите им. Не само не сте и като проститутките, а като техните сводници, т.е. като държателите на публични домове. Всички плащаме данъци, само че те са най-малко полезни за обществото, даже са вредни. Затова би трябвало да са на последно място и ако остане финансиране за тях, само тогава може евентуално да получат нещичко. Има много голямо значение дали си полезен или вреден за това общество, щом искаш обществото да ти плати. Аз съм част от това общество и не съм съгласен и една стотинка от моите данъци да отидат за такива индивиди, дето не плащат заплати за ръба на работниците си, дето продават развалена храна и бланширани картофи с мухал. Разбира се, не става въпрос за всички, но за една огромна част от тях. Дето в дискотеките им се друсат и влизат малолетни деца. Само за последното трябва да бъдат затворени. А ако зависеше от мен и без да имаше COVID криза, щях да им огранича до минимум дейността. Така е. Може да се каже, че и простутките си изкарват хляба честно. Ама, те също би трябвало да са на последно място и само ако остане нещо за тях. В тази държава трябва да бъдат подпомагани производителите и тези, които добавят стойност и по този начин спомагат за увеличаването на брутния вътрешен продукт, а не консуматорските бизнеси, като ресторантьорски, хотелиерски и така нататък. За да не съм благословен сега, ще цитирам закона. Наказателният кодекс гласи член 354б, алинея 4, който системно предоставя помещения на различни лица за употреба на наркотични вещества или организира употребата на такива вещества, се наказва с лишаване от свобода от 1 до 10 години и глоба от 5000 до 20 000 лева. Член 193 от наказателния кодекс, алинея 1, който опие с алкохолни напитки лице, не навършило 18 годишна възраст, или невменяем, се наказва с лишаване от свобода до 6 месеца или с глоба до 500 лева. Алинея 2 гласи, че който продаде алкохолна напитка на лице не навършило 18 годишна възраст или невменяем за лична употреба, се наказва с глоба до 1000 лева и пробация. Но ако върши това системно, с лишаване от свобода до 3 години и глоба до 3000 лева. Това е моят коментар, приятели. Аз съм Петър Незамов и ще правя актуални коментари по теми, които би трябвало да интересуват обществото и които са наболели. Ще съм ви много благодарен, ако първо ви благодаря, че изгледахте видеото. Ако мислите като мен, моля харесайте страницата ми във Facebook или се абонирайте за канала ми в YouTube. Вече са написани Петър Незамов, Петър Незамов, едното след друго написани на български и на латиница. Или се запишете за известия от сайта ми petarnizamov.com на латиница. Това ще ми помогне да правя нови видеа. Да живее България!